Слава да бъде името Ти, Всемогъщи Боже, поклон на святото Ти име. Събрали сме в името и достоинството, Отче святи и правени на Твоя единороден и възлюблен Син, който е нашия Господ Исус Христос, Спасителя на нашите безсмъртни души. Молим и Ти да погледнеш милостиво над нас през кръвта на Исус, да ни помилваш, да ни простиш всеки грах, неправда, беззаконие, отклонение и да ни помогнеш да стъпим здраво на Христовото учение, да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно, защото виждаме, че налитат като люти вълци, еретици, които носят сатанински лъжливи учения, за да отклонят, ако е възможно, дори избраните. И ако отклонят една или две души, това за тях е постижение. Но ти оставяш 99 и отиваш и намираш загубеното овца. И затова те молим и за загубените овце, които са пръснати в този град и цялата ни страна, където има такива, които са се съвлазнили, отклонили, които са измамени, излъгани. Говори им директно, души святи, изпрати ангелите си да ги доведат обратно в подножието на кръста, да се покаят и да не погинат. Господи, молим и Те, благослови това събрание и не позволявай това събрание да издига глас лукавия, нито негов представител, нито представител на Антихриста, нито представител на лъже пророка, но само Твой люди, които говорят чистото и пълно Христово Евангелие, без примеси. Молим и Те да благословиш подобни събрания тази вечер в този град, в цялата ни страна и по целия свят, където са събрани наши брати и сестри от всички народи, племена, раси, защото знаеме, че ще дойде време, когато, казва апостол Иоанн, едно огромно множество, което никой не може да преброи, ще бъдем и ние в това множество, ако стоим до край. И това ни помогни да опазим вярата до край, за да бъдем там, където си Ти, където са Твоите ангели, където са Твоите свети, където е Твоя небесен Отец, където е Твоята свята Майка. Господи, помогни ни да опазим вярата си до край, да не се отклоним нито наляво, нито надясно, на никаква цена, да не се отклоняваме от Теб. Молим и Те, благослови болните. Молим и Те за сестра Розали и Кристина. Молим и Те за Йонка, за Ангел, за сестра Русица, за Русица и Наташа. Молим и Те за Любомила, благослови я, помилвай я. Молим и Те за Александра, развързвай ги, освобождавай ги. Молим и Те за Иван, освободи го, Господи, от насилието на лукавия. Молим и Те за Иванка, развържи я, освободи я. Господи, помилвай всички Твои люди. Помилвай Твоя народ. Господи, утре църквата ще празнува денът Петдесетница, когато слезна Святия Дух върху църквата. И ние Те молиме силата, действието, дарбите на Святия Дух да бъдат между нас. Дойди, Душе Святе, и върши волята на нашия Небесен Отец, която вярваме да се спасяват люди, да се покаяват, да се кръщават, да бъдат освобождавани, изцерявани и най-вече спасявани за вечен живот. Благослови това наше събрание. Помилвай ни, ръководи ни, Души Святи. Молим и Те за директно от Ти ръководство, чрез дарбите на Духа, чрез сънища, чрез видение на младежи и старци. Молим и Те чрез откровения. Свише да бъдем предупреждавани, ръководени и пазени от
Твоята сила и от Твоето всемогъщество и да бъдем в Твоята църква, която е стълб и крепила на истината. И знаем, че портите адови няма да и надалеят по никакъв начин, защото нашият Бог е всемогъщ и Той е победителят. Ние стоиме в присъствието на Тоя, на когото е дадена всяка власт на небето и земята. Молим и ти за този брат, който е дошъл да се молим и за неговия син, който има проблем. И ние те молим и това момче да бъде развързано, освободено и царено, ето той е дошъл отдалече. Той е дошъл с вяра. И ние те молим и Господи да го благословиш него и сина му да бъде развързан, освободен и царен. И ние те молим и Господи, ако върху нас има някаква клетва, проклятие, заклинание, прокова от магьосници, окултисти, сатанисти, терористи, както е писано в Словото ти, на жежените им стрели, на магьосниците, да се върнат и да се забият в собствените им тела, за да се спасат душите им. И нито една игла, нито една стрела да не се докосне до християни. А те да усетят, че трудно се рита срещу ражените. Слава да бъде името ти. Защити ни, опази ни, благослови ни, поклон на святото ти име. Амин. В момента е една операция, така ли? Как се казва, бъде? Красимир. Висея, покаяние и мирния договор. Не, това документа, знаеш. Зареси му един мирен договор. Господи, помазвам тази дреха в името на Отца, този предмет, и Сина, и Светия Дух, амин. Привлечи Красимир до себе си. Открий му и изобличи го души святи за всичките му грехове. И дай му спасително покаяние. Той е на операция при лекарите от рак. Ние те молиме да бъде операцията сполучлива и той да се покае за всичките си грехове, неправди и беззакония. А демона на рака да бъде свързан в името на Отца, Сина и Святия Дух и отстранен от духа, душата и тялото му. Амин. Носи. Сега за тази дреха чувам, вярва ли и как вярва? Кой? Този, Красимир. Вярва ли? Вярвате ли в Бога? И как вярва? Да, добре. Кажете как вярвате в Бога? Ходите ли на църква некъде? Аз съм от Германия. А? От Германия съм. От Германия. В Германия си, а в това църква да ходи? В православна църква. Православна църква, да. Но имам възможност рядко да ходя. Ама там... Немска православна или руска? Българска. Българска. Българска с Българска. А, и българска църква в Германия, православна. Като Чикаго. А? Като Чикаго. Като Чикаго, български свещени. Как си, а Красимир ли беше? Мъсен. Да. Йоан. А, Йоан. О, Йоан. Йоан. Той е дето е болен от сърце. Сърцето и малко. И малко е това. И за племени. Ще се помолим, нарушаваме реда. Господи, издигам тази дреха, която е символ на тялото на Йоан. Тези дрешки. И те моля, души святи, в името на Исус, да минеш през тях с силата на Святия си Дух. Амин. Да ги осветиш, амин. Да ги очистиш. Амин. Да очистиш Йоан от всякаква наследствена обремененост. Ако срещу Йоан са изговорени клетви, заклинания, магьосничества и други сатанински дела, разруши ги, унищожи ги. Ако има наследствена обремененост от родителите и прародители, покрий всичко със твоята кръв. Ето неговия баща изповядва, че вярва, така както вярват православните християни. Ние знаем, че те вярват според символа на вярата и вярваме, че ако той наистина вярва според този символ на вярата,
и лице отклонява нито наляво, нито надясно, ти ще го благословиш и цариш. Йоан, а кръстен ли е? Да. Йоан е кръстен в името на Отца, Сина и Светия Дух. И ние те молиме, Господи, да го защитиш, неговият ангел, стои пред престола на нашия небесен Отец и се моли за Йоан. И ние се молиме за Йоан. Отче, святи и праведни, погледни милостиво върху това момче Йоан. През кръвта на Господ Исус Христос и заповядай на Твоите ангели да извършат и церението. А този дух на аутизъм, който се появява по някои от време на време да изчезне в името на Исус, да не се връща и никога да не се връща, ни никой друг да не поразява. Амин. Помилвай Йоан и цели го. Господи, укрепи го, утвърди го във вярата. Амин. Да стане Твой ученик и Твой последовател. Амин. Ако имам една чанта през бащата, една чанта, бащата припаса такава, как го опиша, в светло кафяв или тъмно оранжен свят, такава чанта, през раното му. Казвай. Един настолен лъскав вентилатор работи бърза скорост. Какво е ти? Лъскав вентилатор работи бърза скорост. Лъскав. Лъскав, да. Нахромиран, с хромиран тяло. Работи бърза. Чисти, Господ, чисти, чисти. Сега, преди да повярвате нещо, занимавали сте се с окултизъм? Вие, съпругата ви, бабата, дядото? Съпругата ми не вярваща. Тя е не вярваща. Не. Ами Господ да ви благослови, но да немате някакви книги на Дан Браун, на други учители. Не, имал съм преди време. Преди време. Да. Очистили сте си дума. Ами добре, Бог да ви благослови. Носете здраве на Йоан. Ние ще продължаваме да се молим за вас. Господи Исусе Христе, идвам при Теб с вяра, че Ти си Божия Син, умрял на Голгота, на кръста за греховете на целия свят и за моите грехове и възкръсал за моето оправдание, което ние го изповядаме, нали, преди. Да му имаш ли? Да, питам да го дам ли. Дай му го, да. И да завърша понеже не завършваме. Вие, той, съпругата ви, нали, тук се отче наш и сигурно вярата. Отрича, не? От наследственик. Когато започна се молиш в началото, когато каза да ни проси Господ да го хвете, първата вълна на благодат да ме. Господ ни проси го хвете. След това, когато се молеше, когато се молеше второто, пак доде вълна на благодат. И третото вълна на благодат, когато каза стрелите, които са срещу християните, да се върнат да се върнат на... На майоса си. Може да усещате изтърпване, сърбежи по ръце, по крака, по различни места на тялото. Веднага заставите на молитва. Това е присъствие на нечист дух. Стрелите, иглите, които ми изпращат магьосниците, да се върнат и да се забият в собствените им тела, за да се спасат душите им. Говорете го това. Нали, казвайте го това, защото се занимават. Занимават се, Цецка, тук ли? Ето, Антуанет има откровение, че се правят магии не само срещу техния дом, но срещу целия блок, в който те живеят. Това е работа на сатанисти, на антихристи, на мюсюлмани, няма какво да ги криеме. И се стараят, нали, да поразяват християните на франкмасони и те трябва да бъдат разкрити. Защото има такова учение New Age, чиято задача е да се унищожи християнството и да настане ерата на Водолея. Няма да настане никаква ера. Ще настане ерата на Божия гняв и ще ги измете Господ от лицето на земята всички тия магьосници, гадатели, вражари да се покаят.
И ние не трябва да ги гаденичкаме. Ама, нали, някой казва, ама брат Петър, ние като казваме това, не ставаме ли като тях? Не ставаме. Стрелите, пише го в Библията. На жежените страни, които магиосните са на жежили и са ги насочили срещу Божия народ, да се върнат на телата им. Да се забият в собствените им тела, за да се спасат душите им. Защото Бог иска и душите на магиосниците да се спасат. Знаете, в Коринт магиосниците донесоха книгите си, представиха ги. Днешните магиосници не го правят. Знаете, че в София има дори училище за магиосници и ги учат как да правят магии. Горко им. Горко им. Знаеме в Откровение, какво пише за магиосници. Чакай ги втора смърт. Вечно осъждени. Добре, песните. 572. Аз нямам злато. Вие ако имате, не знам, но аз нямам. 572. Аз нямам злато, ни добър сребро, но имам право да бъда твой. Кръст Исусе е моя радост, защото винаги аз съм твой. Ой, кръст Исусе е моя радост, защото винаги аз съм твой. Съмничен и не почетен, но имам право да бъда твой. Твой кръст Исусе е моя радост, защото вина и аз съм твой. Твой кръст Исусе е моя радост, защото вина и аз съм твой. Аз ще ти служа, Спасителю мой, че имам право да бъда твой. Тут на земята и на небето, да си ми право да бъда твой. Тут на земята и на небето, да си ми право да бъда твой. Аз пътувам към небето, 571. Аз пътувам към небето, към небесната страна, песен слава, алилуя. Oh, God.
небето, гдето агнето блести, с радост пея, алелуя. Там от злато и кристали моя дом в небе блести, осветява пътя ми. О, слава, алелуя, с пътувам към небето и го славя, алелуя. О, слава, алелуя, с пътувам към небето, той ме води за ръка. Аз пътувам към небето, към небесната страна, с песен славна, алелуя. Там небесната Христова в чудна слава ще блести, вечна песен ще ти. О, слава, алелуя, спътувам към небето и го славя, алелуя. О, слава, алелуя, спътувам към небето, той ме води за ръка. Друга. 611. Христа на помощ, темна на пасти бери. Призови Христа в немощ, сила Божия дай крепи. Дай мне до всичи желания, дай сердце Thank you.
se skriva. Pravdo skrbi si mečki, nego vata krv izmiva. Grad po roki si vedi, daj na nego si želanja, daj srce i rup, i za stiho upovanje, krezben daj tvoj razum, daj na nego si želanja, daj srce i rup, i za stiho се помола брат Патриков да прочете втора глава от Деяния на апостолите, а ние да внимаваме. Утре църквата празнува Деня на Петдесетница, изливането на Святия Дух, точно това трябва да чуем и сега какво се е случило. Когато настана ден Петдесетница, те всички в единомислие бяха заедно и внезапно биде шум от небето, като че идеше силен вятър и напълни цялата къща, дето седяха. И явиха им се езици, като че огнени, които се разделяха и се спряха по един на всеки го от тях. И всички се изпълниха с Дух Свети и начинаха да говорят на други езици, според както Духът им даваше да изговарят. И в Ерусалим се намираха юдеи, човеци набожни, от всеки народ под небето. Когато стана тоя шум, събра се много народ и се слиса, защото всеки ги слушаше да приказват на неговия говор. И всички се чудеха и маяха, думайки помежду си. Тия, които говорят, не са ли всички галилейци? А как слушаме всички своя си роден говор? Ние, партяни и мидяни, еламити и жители на Месопотамия, Юдея и Кападокия, на Понтия и Асия, на Фригия и Памфилия, на Египет и на Ливийските страни, съседни на Кириния и дошлите от Рим, както юдеи, тъй и прозелити, критяни, араби, как слушаме тях да говорят на наши езици за великите Божии дела? Всички бяха смаяни и в недоумение думаха един другиму, какво ли ще е това? А други се присмиваха и думаха, със сладко вино са се напили. Тогава Петър се изправи с 11-те, издигна глас и почна да им говори. Мъже, юдеи, и вие всички, които живеете в Ерусалим, нека ви бъде известно това и внимавайте на думите ми. Тия не са пияни, както вие мислите, защото е трети час през деня. Но това е реченото чрез пророк Йоил. И ето в последните дни, казва Бог, ще излее от моя дух върху всяка плът. Синовете ви и дъщерите ви ще пророчестват, младежите ви ще виждат видения, а старците ви ще сънуват сънища. И в ония дни върху рабите ми и рабините ми ще излее от моя дух и ще пророчестват. И ще покаже чудеса горе в небесата и лишби долу на земята, кръв и огън, дим и пушък. Слънцето ще се превърне в тъмнина, а месечината в кръв, преди да настъпи великият и славен ден Господен. И тогава всеки, който призове името Господне, ще се спаси. Мъже и израелтяни, и слушайте тия думи. Исуса, Назорея, мъж засвидетелстван пред вас от Бога с сили, чудеса и личби, що ги Бог стори чрез Него между вас, както и сами знаете, Него по определената воля и предведение Божие предаден, вие хванахте и след като приковахте с ръце на беззаконници, го убихте, но Бог го възкреси, като освободи от родилните болки на смъртта, понеже тя не можеше да го удържи.
защото Давид казва за него: винаги виждах пред себе си Господа, защото Той е от дясната ми страна, за да се не поклатя. Затова се възрадва сърцето ми и се възвесели езикът ми, а още и плътта ми ще почива в надежда. Защото Ти не ще оставиш душата ми в ада и не ще допуснеш Твоя светия да види тление. Ти си ми дал да позная пътищата на живота. Ти ще ме изпълниш с радост чрез лицето си. Мъже и братя, нека е позволено да ви кажа смело за патриарх Давида, че той и умря, и биде погребан, и гробът му е у нас и до днес. А бидейки пророк и знаеки, че Бог му беше с клетва обещал от плода на чреслата му да въздигне по плът Христа и да го постави на престола му, предвидя и каза за възкресението на Христа, че душата му не бе оставена в ада и плътта му не видя тление. Тогава Исуса Бог възкреси, на което всички ние сме свидетели. И така, Той след като биде възнесен с Божията десница и прие от Отца обещанието на света, на Светия Дух, изля това, що вие сега виждате и чувате. Защото Давид не възлезе на небесата, но сам говори: рече Господ Господу моему, седи от дясната ми страна, докле туря твоите врагове под ножие на нозете ти. И тъй, нека на здраво знае целият дом Израилев, че тогава Исуса, когато вие распнахте, Бог направи Господ и Христос. Като чуха това, на сърце им стана умилно и казаха на Петра и на другите апостоли: какво да правим, да направим, мъже и братя? А Петър им рече: покайте се и всеки от вас да се кръсти в името на Исуса Христа за прошка на греховете и ще приемете дара на Светия Дух, защото за вас е обещанието, за вашите деца и всички далечни, и за всички далечни, които би призовал Господ Бог наш. И с много други думи свидетелстваше и ги приканваше, думайки: спасявайте се от този опак род. И тъй, които приеха на драго сърце думите му, кръстиха се и се присъединиха в оне ден около 3000 души и постоянстваха в учението на апостолите, в общуването, в хлеболомлението и в молитвите. Страх обзе всяка душа, защото много чудеса и личби ставаха чрез апостолите в Ерусалим. А всички вярващи бяха заедно и всичко им беше общо. Продаваха имоти и стока и разделяха ги между всички, всеки му според нуждата. И всеки ден единодушно престояваха в храма и, преломявайки по къщите хляб, хранеха си с весело и чисто сърце, като хваляха Бога и като бяха обични на целия народ. А Господ всеки дневно прибавяше към църквата такива, които се спасяваха. Амин. Тя може да седнете. Така, ние вярваме, че това беше рождения ден на църквата. Преди това имаше една малка църква от 12 апостоли и някои жени, които предушаваха Господ Исус Христос. После 70, които някои от тях се отказаха, когато Исус каза, че трябва да ядат Неговото тяло и да пият Неговата кръв. Но това е деня, когато Святия Дух беше изпратен, Исус беше обещал: аз трябва да отида, защото ако не отида, Святия Дух няма да дойде, няма да ви остава сираци, няма да ви остава сираци. И сега, както говорят богословите, диспенсацията на Святия Дух. Святия Дух работи сега в света, но всичко става в името на Господ Исус Христос и те не се разделят. Ние вярваме, че на всяко място, където двама и трима са събрани, Христовия Дух е посред нас, но трябваше да приемат и Святия Дух. Стойте в Йерусалим, докато се облечете със сила отгоре.
И се изпълни това обещание в Исаия и в пророк Йоел. Исаия също говори по същия начин за това, че младежите ще виждат видения, синовете и дъщерите ви ще пророкуват. И сега това е времето, когато Господ работи с тия дарби, дарбите на духа. И тук искам да обърна внимание на това, което се проповядва по църквите, и това е едно отклонение, че човеците първо трябва да се очистят от греховете, да се покаят, да бъдат новородени и тогава да отидат и да се кръстят във водно, да приемат водно кръщение. 3000 души, които само чуха благовестието от апостол Петър, беха ли новородени? Те беха ли новородени или беха от тия, дето викаха разни го? И като чуха, какво стана? Повярваха. И като повярваха, се кръстих. Така че да ви прощават тия богослови и проповедници, които казват, трябва да бъдат новородени, трябва да бъдат очистени от греха, трябва и тогава да приемат водното кръщение като символ. Никакъв символ. Не се занимайте с символи. Вярата на християните не се гради на символи. Тя се гради на Божието Слово, което е истина, което е дух, което е живот, не е символ. Божието Слово няма символ. То е дух, то е живот, то е истина. На тая истина и на това Слово ние градиме. И така, в Марка е записано, Исус казва, идете по целия свят и проповядвайте благовестието на всяка твар. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. А който не повярва, ще бъде осъден. Това е истината. Това е твърдата основа. И сега слушам пастирите при благовест, казват, не, първо трябва да бъдат новородени, трябва да бъдат умити от кръвта и тогава като символ да приемат водното кръщение. Тоест, първо да бъдат спасени и тогава да приемат символа кръщение. Няма символ, това е завет с Бога. Няма символ. Ние влизаме в завет с Бога, когато казваме, отричаме Исус Сатана, приемаме Господ Исус Христос. На небето ангелите чуват и бесовете чуват. Това име е на небето и дяволите знаят. Дяволите знаят кой е Петър Велев, защото обладаните казват, да умре Петър Велев. Не знам какво да стане Петър Велев. Кълнат ме. Ма няма да стане. Защо? Защото Бог казва, ще ти помагам. Защо? Те знаят. Знаем те кой си ти. Мразя ви с Димчо. Мразя ви. Защо ни мразиш? Демона от Димитър. Защо ни мрази? Защото знае, че сме Божи дъщери и синове. И така и с вас се случва. И така и с вас. И не се притеснявайте, и не се смущавайте, ама дали го Бог ме не е отвърли, ама как ще отвърли ви? Той за това ли дойде, за това ли умре, за това ли страда, за това ли проля кръвта си? Ами Бог да не би да ме отвърлял, защото аз съгреших и ви съгрешил си. Апостол Петър не съгрешили, другите апостоли не съгрешиха ли, когато се разпърснаха и се засрамиха. А Исус каза, който се засрами от мене, и аз ще се засрамя от него. И избегах. А имаше един таен, страхлив ученик, Йосиф от Ариматея, и той поради страх от юдеите не смееше да стане явен ученик. Но когато го разпънаха, Йосиф не се оплаши. Отиде при Пилат и каза, дайте ми тяло, дай ми тялото на Исус. А Петър и всички апостоли беха се изпокрили и беха избягали. И какво да кажете? Еми, Господ ни отвърлил. Не ви отвърлил. Не се бойте. Може да се грешите, може да паднете. Ставайте веднага. Ставайте. Но тук да се спреме за дарбите. Дадени са един път завинаги на църквата. Тия дарби трябва да бъдат в църквата. Трябва да има пророчество, трябва да има говорене на езици, трябва да има тълкуване, трябва да има изцелителни дарби, трябва да има дарба знание, трябва да има дарба мъдрост. Но това не са знания и мъдрости, които, нали, ако напишете името на някой митрополит или патриарх, ще види, той завърши
еди кои си богословски школи, нали, в Берлин, в Санкт-Петербург, в Атина и така нататък, и се счита, че той е пълен със знания. Не става дума за тия знания. Тия знания са натрупани от човеци. Знанията, които идват от Бога, са директно от Святия Дух. Получаваш директно знание за това, за това, за това, за това. Мъдростта идва директно от Святия Дух. Не мъдрост, която си я научил. Тя може да си научил мъдростта на притчи, на Соломоновите, на Евангелието, да ти се цитира някакъв стих, но тя идва директно. Пророчеството не идва, защото ги слушам се. Айде, пророкуйте! В НДК той имаше конференция, дойде Хато, или се казваше един американец. Братя, пророкуйте, сестри, пророкуйте. Айде, бе, какво мълчите, бе, пророкуйте, бе. И всички мълчим. Айде, бе, всеки от вас може да пророкува. Какво да пророкувам? Да говорим е така на ветъра. Нали, това трябва да ти се даде, това пророчество. То трябва да ти дойде в... То идва в сърцето ти, то идва в главата ти, това пророчество. И така ли са пророкували пророците? Почва да пророкува. Откъде са пророкували пророците? Чрез Святия Дух. Водени от Святия Дух са пророкували пророците. Кажи това, излези, кажи това и това и това. Дарбите трябва да ги има в църквата. Трябва да ги има. Сега, понеже във вторник предложи Пламен, има и тук такива предложения. Нали, всички да говорим езици, сега да почнем да говорим 15-20 минути и всички да говорим езици. Не е библейско, не е такъв реда. Това не е библейския ред. Апостол Павел казва, ако има един, двама, трима да говорят на език, но един след друг, не тримата едно време. И ако има тълковател, ако нема тълковател, такива да мълчат. Но те може да се молят на език тайно в себе си. Може да се молят, ако им се даде език да говорят. Но иначе си стане бъркотия в църквата. Сега, нямам нищо против, това нещо го правят някои църкви. Но ако влезе някой непознат, ще кажат със сладко вино са се напили, както казаха в Йерусалим. Повярваха ли? Със сладко вино са се напили, но трябваше да им се обяснява. И така апостол Петър им обясни какво е станало. Той апостол Петър, който се скри, сега каза, с ръце на беззаконници, вие го предадохте и го разпънахте и го убихте. Вие не се страхуваше да ги обвини. Какво да прави мъже, братя? Покайте се и всеки да се кръсти. Нема нужда от години, както се проповядва. Трябва 5-6 години да ходи на църква, да се запознае, да бъде новороден, кръстен и тогава да се кръсти във вода. Кой беше тоя, който каза, ето вода, ето там вода? Филип. А? Филип. При Филипа... Ковчежника. Евнуха. Да. Евнуха, който четеше Исаия. И апостол Анани ли беше, Мурас, стълкува писанието и каза, ами, що ме така, ето вода. Ето вода и се кръсти. Трябваше ли чака 5-6 години, за да се кръсти? Така че директно, без заобиколки казвам, това е работа, това е решение на Централния комитет на партията, на Централния комитет на КПС, да се спре кръщаването на деца, да се спре кръщаването на младежи, да се спре венчаването и се води жестока борба срещу кръщаването и венчаването. И някои служители, естествено, са им верни и също го проповядват. Няма нужда да се кръщават деца, те не разбират. Дома на Корнили, сега, как става? Първо трябвало да се направи това. Трябвало хората да се новородат. Трябвало да бъдат кръстени със Святия Дух. И тогава да се кръстат във вода.
Защото тук апостолите заговорили на езици, били кръстени Святия Дух и тогава ставало кръщението Святия Дух. От Библията разбираме, че на едно место е така, в дома на Корнили. Когато апостол Петър говореше на събралите се в дома на Корнили, изведнъж Святия Дух слезе и ги изпълни и те започнаха да говорят на разни езици, да величават Бога и да пророкуват. И тогава какво стана? Апостол Петър каза, всички да се кръстят. Какво значи всички? Старци, баби, които са били там, да се кръстят. Деца, да се кръстят. Да се кръстят в името на Отца и Сина и Святия Дух. Бяха в Самария, в Ефес. Беше обратно. Там първо се кръстиха, и като дойдоха, бреха водно кръщение, и когато Петър и Йоан полагаха ръце, те беха кръстени със Святия Дух. В Ефес, приехте ли Святия Дух? Нито сме чували за Святия Дух, а какво повярвахте? В Йоановото кръщение. И тогава апостол Павел им заповяда да се кръстат в името на Отца, Сина и Святия Дух, и като полагаше ръце върху тях, Святия Дух слизаше и ги използваше, и ги изпълваше, и така беха кръстени. Така че не е само на едно място, защото чувам, специалисти, богослови казват, Святия Дух е следнал само един път, на 50-ти и повече не е слизал никога. Това е лъжа. Слизал е много пъти и сега слиза на различни места по целия свят. И така ние приемаме Святия Дух и го молиме да ни ръководи. Да ръководи нашите събрания. И трябва да проповядаме това Евангелие и да се радваме на този празник. Този празник ще бъде утре в България, Петдесетница. За съжаление, времето е много лошо. Ние говорихме за Долно Камарци да отидеме, но аз бех вчера в Долно Камарци, локви, цел ден вали дъжд, а нагоре не може да се излее с коли. Аз не мога да излезна. Благодаря на Бога, че съм на крака, но няма да мога да се измъкне чак догоре, до манастира. Не знам какво ще направим, който желая и има това желание, може да отиде на това събрание, на тая молитвено събрание. Надявам се, че дано пък да е утре слънчево времето, да можем да се събереме. Но където и да е, утре бъдете с Божия Дух. Молете се, Святия Дух да бъде с вас. Брат Христо има въпрос. Казвай, брат. А ти, брат Петре, вари не вари, ще бъдеш ли утре на Долно Камарци? Аз ще се опитам да бъда там. Но горе на манастира не мога да излезе, защото колата не може да излезе, колите не могат да излезе. Това е такава. Молиме се, Господ, да пролиси за един джип. Брате, много е кално, много е пропило. Така че... Не, аз съм виждал... Локви, такива локви, вчера в двора беше езеро. Толкова цел ден вали дъжд и... Четвъртък снегошало, вали? Дъжд. Дай Боже да бъде. Не знам, не мога да ви кажа, ама ще се опитам да отида, ако е такова времето. Но ако вали дъжд като и ведро, не мога да отида. И който желая да ме потърси там в Долно Камарци, знае къде живея, да се събереме, ако искате, долу у дома, който може да отиде горе на манастира, на Параклиса, това манастир, му викате, но това е Параклис, да се помолите. Брат Христо ще отиде, знам, нали брат Христо ще отидеш? Абе, мислиха... Добре. Това е, което имахме. Ако имате въпроси към Петдесетница, към слизането на Святия Дух, как е станало, какво е станало, те са били заедно в молитва изведнъж, изпълнявали се това, което Исус е казал, стойте в Йерусалим и чакайте обещанието от Отца. Стойте, докато се изпълните със сила отгоре. И те се изпълниха с тая сила отгоре.
И тая сила трябва и ние да я усещаме. Макар че казват, няма нужда да усещаме. Аз мисля, че има нужда. Има нужда да усещаме помазанието на Святия Дух. Разбира се, за всеки стих тук може да се говори, но въпросът за продължаването на събиранията ни. Има много, ние се молиме, много въпроси, защото тук остава много кръстово. Сестра Виктория и Мария казват, че става много късно, след като свършиме богослужението. Има хора, които остават да се помазват. Ще трябва това помазание да го правим предварително. И има най-различни предложения. Едни искат от 3 часа да бъдем, други от 4, други от 4.30, други от 2. Наистина много е горещо. 2 часа в най-големата жега ще ни бъде горещо през лято. Казвайте, каквото решите, това е. Господ ще реши, не ние? Господ ще реши, ама. Молим ми се, няма отговор. Извинявайте, че... Да, кажи здраво. Нека да се съобразяваме с Виктория, която чисти мете тук. Миналата събота тя се е прибрала в 9.25 вкъщи. О, се е прибрала. А на другия ден става в 6 часа да дойде тук този салон да мие и големия салон. Защото тук в 10 часа има богослужение, там има в 10 часа. Затова ние не сме независими, зависиме от нея. А Господ, зависим ли от нея? А тя предлага в колко? В 3 часа? Не, тя нищо не предлага, ние трябва да решиме, но иска жената да бъде по-рано, за да може по-рано да се прибере. Ако може. Ами вижте какво, също искам да ви кажа, че е редно помазването да става на хора, които зле страдат, а ние се нареждаме тук всички да бъдем помазани. Аз ви разбирам, но това време накрая тя стои и чака, а и аз вече едва стоя на краката си, ми е трудно тия помазания. Затова да не имахме откровение Панталей да помазва, но откакто съпругата му се разболя, той спре да помазва. Дали? И това да става предварително, както е в православната църква. На вратата, който иска да бъде помазан, има стои един свещеник, помазва се Божия раб Петър Иван Драган в името на Отца, Сина и Святия Дух, помазва го и той влиза, дали, в събранието. Защото не е по силите на един човек. Искам да ви кажа, че това е натоварване. Когато човека е вярваш, когато човека е новороден, няма проблем. Тогава идва и помазани и сила и благословение. Но когато човека е натоварен и е пълен с грехове и не се е покаял, и аз го помазвам, аз се натоварвам и едва ми издържам. И трябва да ви кажа, че се нареждат хора, които не са се покаяли. Хора, които са извършили гнусни грехове. Господ ми открива. Хора, които са дошли, сестри, които са дошли тук, неразположени и искат аз да ги помазвам. И Бог ми ги открива. И те ме натоварват. И затова и брат Димитър Куличев, Бог да го прости, казваше, помазани на хора, които страдат зле, които са болни, а тех да ги помазат. Болен ли е някой, нека се моли. Зле ли страда църковните предвители да го помазат? Кого да помазим? Кой зле страда? Криси страда зле. Сега, други пък казват, не я помазвай Криси, не я помазвай Стара Иванка, те са натоварени, не ги помазвай, напротив, тех ще ги помазвай, да се махат тия, които ги измъчват, да се махат. И така,
Братни и сестри, искам да благодаря на Бога, че внука ми Божидар и Екатерина пристигнаха благополучно в Дания, слава на името му, да се приберат обратно. От Дания ли в Дания? В Дания. Бог да бъде с тях, да ги пази и закриля. Благодаря ваша сестра. Това е благодарствена бележка, че те са пристигнали живи и здрави в Дания. Може би отиват на... Добре, ще изпееме. Да изпеем песен 149. Преди да се молим, ще я изпеем, защото има такова желание. Господи, помогни ми да ида в друго, жилище. Жилище. И да нямам нищо общо, сигурно, с това жилище. Кой го пише? Добре, Иване. Господът ти помогне да отидеш в друго жилище и да не се измъчваш. Господ да разуми моите съседи, от 10 часа почват да пускат телевизии, гърмат, музика, помни ги го разуми. Има закони в тази държава, от 10 часа да се пази тишина. Да се пази тишина, обаче, какво да ги правиш? Благодаря на Бога, че ни пази за крила и ни помага във всичко и чрез хора и обстоятелствата. Във всичко виждаме Божията намеса. Благодаря на църквата за молитвите. Синът ми Ангел вече 10 месеца не е ходил на хазартни игри. Благодаря на Бога. И да се помолим Бог да го пази от тоя хазартен дух и за напред, сестра Русица. Амин! Амин! Слава на Бога, Господ да го защити. Наистина това е демон, хазартен демон. От дома дойде един палестинец. Във времето казва брат Петър, аз ожених за българка, имам две деца. Бог ме благослови с една прекрасна другарка. Две чудесни дечица, но аз съм голем негодяй. Що взема? Аванс или заплата, веднага тичам в бингото. Идах като не ги свърша, не излизам от там. И децата ми зеруват и гладуват. Моля ви се, молете се за мен. Да се молиме за Божия план за България и Израел. За покаянието на Дин, Илия, Елена, Мартин, Илко, Лиляна, семейства Митеви, Спасови и Попови. За Александър и Ана за успешно взимане на изпитите в работата за нов дом и защита срещу магии. Мария и Игор, израстване в вярата и изцеление. Амин! Пак ви казвам, използвайте тези думи, аз вярвам, че от Господа са, защото ги намирам. Да ги във Библията Господ да забие, да направи тия, които са нажежили стрелите си, магиосниците или иглите си, да ги забие в собствените им плът, в собствените им тела, за да се спасат душите им. Аз го чувствам това нещо.
когато се моля за някой от хората, между които и за Мирослав, той предполага неговата дъщеря, голяма дъщеря има от първата жена, тя живее незаконно с някакъв мъж и той мъж прави нещо, ако е възможно Мирослав да си отиде, да той нали, да разследи там на Миро апартамента. Не знам дали е така и той не знае, но е възможно. Но, когато кажа, ако срещу Мирослав се правят магии за смърт, на жежените игли и стрели да се забият в собствените тела на магиосниците, за да се спасат душите, им усеща върху себе си голямо помазание. И разбирам, че има такова нещо и върху него. И върху него. Когато се моля за Димчо, също, когато се моля за други, за няколко души, за Ясен, също, когато се моля за Ясен, усещам също помазание. Значи срещу тия хора нещо правят. Вие чухте, че брат Панталей каза, че е сънувал сън и е възможно да се прави наистина нещо и срещу неговата съпруга, тъй някакъв магиосник, казва на две момичета, 16 годишни, искате ли да умъртвите един мъж, един човек? И те казва, искаме, искаме. Ще ви кажа как да го умъртвите. И им дава някакви игли и с тези игли да будат някаква кукла, това е водомагия, нали, с която се казва тази магия е Петър Велев, мушете тук и казвайте да умре той човек. Но много често магиосниците умират. Казвал съм го и пак ще ги кажа тия хора. Първо от дома ми сънувах сън, че дойде един мъж, грозен, черен, мина през прозореца и казва, аз го попитах в името на живия Бог, те питам кой си ти, аз съм магиоснически дух и съм пратен от магиосницата Мария да те мъча. И аз му казвам, почвай да ме мъчиш, а той отговори, страх ме е. Държиш нещо в ръцете си. И аз видях, че държа един ръжен. Когато казах така с ръжено, той изчезна. А след няколко така дни научих от нейна там роднина, на нейн племенник, жена му, че са си събрали в Мирково и тя е казал, сега ще видите какво ще му се случи с този Петър Велев. И прати племенника си да донесе един чувал с гипс, с една лъжа, че на Петър Велев века му е чупен и немало гипс, трябвало да го гипсират. Аз наритнах този чувал, наистина после ми заболех ръка, много жестоко, но когато казах, магиоснически души напусти крака ми и изтече болката. След няколко дни Мария ослепява и умира. Имаше една клисарка в Света неделя, също се казваше Мария. Жалко, виж, все Марии, Марии. И дикаше на Мария клисарката в Света неделя да спре с магиите, защото й давам срок един месец. Ако не спре, ще умре. Тя срещала сестра ми и казала, твоя брат говори глупости, аз не се взривам с магии. Точно след един месец Мария почина. На Бачо Киро идваше една персида. Иди кажи на персида да не се взривам с магии. Давам и един месец, ако не се покаже, ще умре. Отивам, казвам на персида, ха, ти си въобразяваш нещо. Сестра ти персида никога не се занимава с магии. Точно след един месец персида почина. Отивам, минавам по край църквата Свети Николай Мирликински и виждам там една жена залепила една свещ на един нож отдолу запалила и кълне, както се топи тая свещ, така да се стопи стария поп и да умре стария поп. Аз я панах за врата и викам, кой поп ще умре? Изведнъж една група въже и жени ми загради. Не се бъркай това, което не ти е работа. Между тях беше един. Викаха му Георги Светеца, който посещаваше Бачо Киро църквата.
много постеше и каза му: «О, светецо, и ти ли си в тая група от магиосници, които вършите зло? И се бъркай където не ти е работа». Около един месец Георги Светеца получи перитонит и си замина и той. Казвам тия примери, за да разберат магиосниците, че това, което правят на християните, се връща на главите им. В този салон идваше Мария и той беше, там беше Амон от другата страна и там имаше печка в ъгъла. Не ми направи впечатление, когато ние се молим, тя отива там до печката и нещо мърмори. Викам, я да видя на език ли, говори един път, отидах и ние се молим за някакъв човек тук. Господи, благослови, освети този човек и цели го. А тя повтаря там, да умре този човек, да умре този човек, да умре този човек. Панах я за врата. Кой ще умре, бе? Тя е с вратата и чест. Разбирате ли? Има. Майор Николов: «Ха! Вие вярвате в магиосници». Викам, ние не вярваме на магиосници. Библията говори за магиосници. Ще горат в огненото езеро, ако не се покаят. Кажи, брат. Да прочета, ако разрешиш, някои други нужди. Някои други нужди. Да. Първо да благодарим на Бога, да не забравяме да благодарим на Бога, че независимо от дъжда, ти в май се говори през месец май, че всяка капка е като жълтица и веднага другата събота Господ посна, па не може да спре. Посна. И за това го молим сега. Ние да му благодарим, първо да му благодарим, но и така пили за всичко благодарен. Малко ми е нагорно, аз се изповядам, когато нещо ми се случи лошо, че трябва да му благодаря, но такава е заповед, Господ да ви проси. Значи, да го молим за подходящи природно-климатични условия, той знае кога слънце, кога дъжд, ние да му се бръкаме за работа, но по милост да даде да има хляб за сиромасите, зеленчуци и плодове за сиромасите, тогава и за нас ще има. И има три неща, за които по откровение още боли да бъде ми дадено. Да молим Господа за милост за България, да подари по милост покаяние народа ни, да освободи България от духа на Антихриста и да защити беззащитните, които нечестиви зли човеци, грабите или аз и други, ги мъчат, тормозат, грабят, поради това греховете. Но по милост да ни защити. За управниците, Господ да обърне сърцата им съгласно Словото, нещо, да имат страх Господен, в 3.21 ли беше сестра? 21 пише, че сърцето на управника на царя е в Господните ръце и той го връща къде си ще. Да ги обърнат страх Господен, да имат милост за сиромасите и да говорят истината, както ти си път се боли, и да вършат дела съобразно Божията правда. За Хил да продължаваме за братия Йосиф. За стар здрав под Божурище не съм говорил с нея, но тя имаше проблеми с кръста. Стария Яна е тука. Още други две възрастни сестри, Павлина и сестра от София, за здраве, сили, защита и спасение домовете. За брат Веско, за неговото служение зависимост, за баща му да продължаваме там, независимо от подобрението, за не само простата и други болести и човечица. Тук малко стой за брат Веско, той се вади преди малко. Той е отишъл при уролог. Искаха да го оперират, да му слагат катетър, но една събота се молихме там вънка, да, когато тук дигаше гюротия, той е Куршумов. Аз усетих помазание, присъствие. Лекарите се учудили на подобрението, което той е получил, няма да слагат никакъв катетър, няма да го оперират. Между другото, той е започнал да му дава да пие. Дали ние говорихме и брат Христо му е казал, той ми пита кора. Алиста. Кора от леска. Алиста. Тя се продава, тая кора от леска, не знам как се казва. Лешник. А? От храста лешник. От лешник, да. Леска от лешник. И когато лекар го е попитал, абе какво, го лекуваш баща ти, и ми пошахме да пиеме
кора от леска и той, а, ние го знаме това. Е, добре, да като го знаете, що не го казвате на хората? Вика, тия оратни пътища са се очистили от леската, бъбреците се очистват, а аз от дядо ми, той аз знае, че той си вари в една. Той не кора, ама той си реже такива клонки, заедно с това, листата, кората, клечките и си вари в една тенджера и си взима от тенджерата и си пие вместо вода. Беше на 92 години. И явно тогава, преди 100 години, хората или 80 години са знаели за леската и сега и лекарите знаят, обаче предпочитат да правят операции там на бъбреци, на уретери, да слагат и така нататък. Затова го казвам за такива, които имат проблеми с бъбреците, с простатата, не е безобидно е да пият кора, нали, чай, кора от леска. Господ е дал лечебни свойства на дърветата, на леските, на и благоразумен човек, пише Библията, няма да ги пренебрегне. А глупавия ще ги пренебрегне и ще каже, о, не, не, аз нямам доверие на билките, нямам доверие и така нататък. И така, брат Веско, каза, кажи пред църквата, благодари ме на Бога, баща ми е много по-добре, много по-добре, продължаваме да се молим за да може да се изправи на крака и да дойдеме да благодарим църквата. Продължавай. Значи, с него слушам, молим Господа да покаже още чудеса и лекарите да продължават да се очудват. Да, и лекарите да продължават да се очудват. Също така. Ние го знаме това, ба. Наистина, вика, се очудиха. А той го е закарал да му правят операция. Вика, няма да правим операция. Няма проблем. Нещата са добре. Операция и ще го уморят, както и да. Е, може и да не го уморят. Не всички оперирани умират. Някои от се, да. Има двама-трима мои съседи, които така свършиха, но няма да приказвам. За брат Петър Чекъров, за милост, за сестра Христина, майката на брат Георги Цеков, Господ да покаже милост и лекарите да се очудят. Амин. Сега Клюша ще да се обажда, просто да ви прости, не можах, но да споменем в молитва и нея за помощ, за сестра Петка, добре сега се обаждала, за всички тия сестри, които са били с така проблеми тежки, за здраве, сила, защита и спасение домовете. За Кюстендил, за сестра Фиданка, за помощ и при нея и за брат Здравко, който я предлагаше, който е по-добре. За брат Александър и съпруга няма ги, да ги споменем за защита, здраве, дома им. За свещеник Димитре, който вече коси тревата в Чикаго пред църквата. Пак, за да му дават Господ здраве, сили и за защита на и неговото служение, както и твоето, по всяка зла и нечиста сила. Сестра Иванка е тука. За този мъж, брат Алеша от Португалия, той е млад мъж, Господ да го пази, да не се грешава, за да не се натвари пак. Той не ми се обажа, но така го виждам. Сестра Галя Шевченко, за здраве, сила и защита на дома. За брат Петко от Англия нямам никакви вести. Нямам и аз, Господ да помага. На телефона го търса, на скайпа го търса, не се обажда. Може би е в болница. И за това го предлагаме Господ да покаже милост. А той не искаше да отива в болница. Вика, вкарат ли ме в болница, ще му уморят като баща ми. Да не бъде. Да не бъде. За брат Милослав ти го спомена. За тия братя, които са в чужбина, за здраве, защита на домовете и когато дойде време, живи и здрави се приемат в България. Амин. За стрела от Пловдив не ми се обажало, но да се молим и за нея. Това рак да се махне. И за моите проблеми, аз съм ги споменал, сега не съм ги споменал в болина надолу и горе, не знам как да го нареча, казва, че имам 7 области проблеми. Господ ги знае. Благодаря Господ, че ме държи на крак, че мога да излизам, да влизам и да ми помага там, както казва Исус, не Исус Навиев, а Халев, да воюваме с греха, плътта, света и Сатана. Така, а за брат Мирослав искам да ви кажа, че
го посещават мили брата и сестри от Германия, но, довиждане Мартине, Господ да бъде с тебе, но са и поставили ребро въпроса да се кръстат втори път, иначе няма да им дават Господна трапеза. И те ме питат какво да правят. И аз им казвам, че има решение на Лаодихийския събор, на Картагенския събор, че хора, които проповядват повторно кръщение, попадат под анатема, хора, които проповядват да не се кръщават, да бъдат анатема, и те трябва сами да решат. И тогава неговата съпруга Тиргана казва, аз им казах, аз съм кръстена един път и завинаги и няма да се кръста втори път. И това не е само там. Искат да ги кръстат втори път, защото православното или католическото кръщение не го признават. Обаче не може да не го признават. Той е Димитър, за който се молиме, Америка, беше свещеник в Владая, в манастира в Владая. И две момичета от 50-та църква ме помолиха да отидеме при него, той да ги кръсти втори път и да им даде кръщелно свидетелство, защото от 50-та църква не иска да им дадат кръщелно свидетелство. И ние отидахме в манастира, аз му казах и той каза, не може, кръщени един е Бог, един е Господ, една е вярата, едно е кръщението. Не може и второ кръщение. Ама трябва им кръщелно свидетелство. Еми, да им дадат тия, които са и кръстили. Е, викам, айде, ти си ми приятел, сега направи едно изключение, дай им кръстелни свидетелства. Аз им вярвам, че те са, че са ги кръстили. И той казва, не мога да им дам така кръстелни свидетелства. Ще им направя една молитва, ще направим отричане от Сатана и приемането на Христа, без да ги кръщавам, ще ги помажа и ще им дам. Но не мога втори път да ги кръщавам, разберете, нарушаваме решение на Вселенски събори. А, Вселенски събори, някакви старци се събрали там и какви старци, това са епископите, още в първите векове решават тия проблеми. Да не се кръщават деца, защото те не разбират. Какво разбира Йоан Кръстител в утробата на майка си, когато чува поздрава на Света Богородица, заиграва в утробата на майка си Света Елисавета. Чува. Как чува? Той, нали, е още в утробата на майка си. Трети, четвърти, шести месец, ако не се лъжа, е бил и е заиграл в утробата на майка си. Как разбира? Защо трябва да разбира? Какво па разбира едно дете, което е на 8 дни и го образват? И влиза в завет с Бога. И ангела се изправи срещу Моисей, който Бог го прати в Египет, за да освободи евреите и искаше да го убие. И той пита защо? Защото синът ти не е образан. Синът ти не е в завет с Бога. Вие разбирате ли, че това не е играчка? Абе, това е един символ. Никакъв символ. Това е завет с Бога. И затова да се молиме за брат Мирослав и за семейството, но за съжаление тия хора вече говорят на децата им, те да си съгръсат втори път да се кръстат. А те са кръстени първи път, двете им дечица. И вика, разколебават, объркват децата им. Тия учители в Германия. И те са и в България такива учители, че втори път трябва да се кръщават. За съжаление, аз съм кръщаван втори път, молих се, кое е кръщение, Господи, законното, и Господ ми отговори. Първото. Първото е законното, където съм кръстен на Богоявление. Нали съм бил на един месец. Един месец и още малко отгоре. Какво съм разбирал тогава? Нищо не съм разбирал. Но името е записано и Господ ми каза, записан си на небето Петър Иванов Цветанов. А аз съм като дете на кръщелното Цветанов и след това излезна едно постановление. Синовете да носят фамилията на бащите. А баща ми е Велев, Иван Цветанов Велев. Аз съм Петър Иванов Цветанов,
дядо ми се казваше Цветан и след това ми смениха документите на Велев. Ама в небето е записано Петър Иванов Цветанов, а не както са решили и другарите тук в България, а както съм записан там. И аз ви съветвам, не се кръщавайте втори, трети път. Има един християнин, брат Златан ми е казвал, който се е кръщавал във всички евангели, първо православната и после обиколил всички евангелски църкви, навсекъде се е кръщавал. И тогава Господ ми даде един пример и ми накара да взема едно яйце и да го бойдиша във всички цветове. Да. И аз го бойдисах. И знаете ли какво стана яйцето? Черно. Черно. Яйцето стана черно. Когато го бойдисах червен цвет, син цвет, зелен, жълт и накрая стана черно. Така че това е една лъжа. Преди да се молиме, аз не нося списъка за една сестра от Добрич, Ивелина, и за нейния син Здравко, който има проблем за баща и за майка, и имат проблеми. Има цял списък. Господ го знае и я вярваме, че тия, за които сме се моли, са горе. Некой изпратил една бележка да изпеме песен 149. 179 била. А. Така каза сестричка. Еми не знам, пише тук. Песен 149. Да, да, 149. Песнайките няма. Няма е. 179. А 179 каква е? Така е искала да напише, ама нещо... Ама я е задраскала. Но... Да. Трябвало е 100... Е, нищо, няма значение. Да, песен и пен. А, стани от душа моя. 179 има ли? Има. Стани, о, душо моя! Хайде да изпеем една песен и в това време да изпеем песен. Стани, о, душо моя! Димчо, тук ли си? Стани, о, душо моя, и ликни към Господа, Тебе сам Иисус зове, той не жети отрече. Тебе сам Иисус зове, той не жети отрече. Искай най-добри неща, той готов е на тебе, царски Божи дарове. Той готов е на тебе, царски Божи дарове. Amen.
Правим и да се молиме. Сега, брат Тодоре, след молитвата, брат Кирчо да ти помогне и Ясен, книгите, да раздадем по една книга на хората. Надявам се, че ще стигнат. Може да ги донесете. Това е отклонението ли? А? Отклонението. Благодариме на Бога отклонението е готово. Първа част, има и втора част, но се надявам, че някой, надявам се, нали, че една сестра там или брат ще напише това отклонението и тая книга да бъде отстъплението, защото ние вървиме от отклонение към отстъпление. Когато четете за тия отклонения, помнете, че отклоненията идват от духа на лъжепророка и всяко едно такова отклонение, задачата е да се стигне до отстъпление. До отстъпление. Вие в тази книга ще намерите много отклонения, които са описани в Библията, за да може да бъдем будни и трезвени и да се пазиме от тия отклонения. Исус не случайно предупреждава своите ученици: с твърдостта си ще придобиете душите си. Ще дойдат много лъже учители, много лъже пророци, това са думи на Господ Исус Христос, и ще отклонат мнозина. И ако е възможно, да съблазнат и избраните. И избраните, но избраните Господ си ги предупреждава. Кажи, брат. Брат Петре, мога ли да ти помоля електронното кое? Съдържание, електронното съдържание да го дадеш на брат Иво, да го качи в сайта. Ами ще му кажа само, че в книгата, които са ги набирали, има грешки, които са малки грешки, но в компютъра, където е, нали, книгата, тия грешки ги няма. Например, неща, сестра Радка е по професия редактор, не може да се превежда една буква. Нали? По, примерно, някое име, нали, някое име и една буквичка само се превежда. Една сричка се превежда. Пренаса, не превежда, а пренася. И така има доста. Освен това, на корицата там са сбъркали нещо. Също, такава, аз го имам, нали, имаме го и ти го имаш, и аз го имам. Обаче, защо са го променили? Малко са променили, ма то така
Нали? Както и да, няма значение. Електронното е точно. Ако забелязваш да. Нещо, ще ти сигнализира. Ама сигурно ще го качи брат. Но ви казвам, друго е да го четеш на компютъра, друго е да го четеш на книга. Аз за себе си говоря. А за вас не знам как. По на книгата, нали, аз седнах сутрита, прочетах 30 страници. Друго е в книгата да го четеш, нищо друго не те занимава. На компютъра, оп, излезнат и разни такива реклами, четеш, четеш. Еми, не знам. Вие си знаете. Ще кажа на Иво Господ да промисли. Да затваряме устата на нечестиви човеци в интернет, да не говорят глупости. Ема, интернет виждате, че е пълно с фалшификати. Изпрати едно изречение от книгата ти, нека спорят с стиха. Молиме се. Сега благодариме на Бога, че книгата е излезна. Благодариме на редакторите, благодариме на коректорите, благодариме на издателите, на братята, които помогнаха на сестрите да излезне тая книга. Ако ще го почти е готова втората част, но ще трябва, няма нужда да бързаме и така да се молим сега за нас и за нашите близки, роднини, приятели и особено за хората, които са в отеснения. Господи Исусе, стоиме в Твоето присъствие. Ти си казал, където двама и трима са събрани, Ти ще бъдеш посред нас. Благодариме Ти, че Ти устоя на думата си. Отивам да Ви приготвя място и ако не беше така, щех да Ви кажа. И ако не отидеш, нямаше да Ви изпрата Святия Дух, ще изискам от Отца и ще Ви пратя Святия Божий Дух. Благодарим и Ти за Петдесетница, благодарим и Ти за изпращането на Святия Дух, благодарим и Ти, Души Святи, че Ти си нашият учител, Ти си нашият водач, Ти ни водиш в подножието на кръста, за да можем да изповядаме греховете си, да оставим греховете, да намериме пътя на истината и да стигнеме до там, до където ни е призовал нашият Господ и Спасител, за да ни даде вечен живот. Помилвай ни, благослови ни, Отче Святи и Праведни. Помилвай ни, Исусе, прости ни всички грехове, неправди и беззакония. Помилвай ни, Святи Души, изпълни ни със силата си. Мини от глава на глава и цари всяка болест и всяка немощ между нас. Молиме те за тия нужди, които са изпратени тук, да се молиме за Божия план, за България, да се изпълни Твоя план. Господи, не допускай плановете на нечестивците. Не допускай плана на антихристите. Не допускай плана на лъже пророка, но Твоя Божия план да се изпълни за България. Господи, аз чух на времето, че има заповед за България в Небесното царство, но българите ще трябва малко да почакат, защото има голям поплавък, има голямо оплакване в небето от Русия и за това първо ще трябва и ние да се молим и за Русия и за Украина. Тия два братски народа Сатана успя да извърши това зло, това безумие и там да загиват деца. Убити са, някои казват над 200, други над 300 дечица. Убити са жени и старци, пролива се невинна кръв. Ние те молим, спри това безумие в Русия и Украина и не допускай това безумие да мине над България. Молим и Ти, Господи, благодарим и Ти, че Ти ни откри да предупреждаваме вярващите хора да изсвърлят от домовете си всякакво огнестрелно оръжие. И ние виждаме какво става в Америка, когато президента и управниците не могат да се справят с това оръжие, как се избиват
деца в училищата. Молиме те, Господи, в дом на християнин да няма оръжие, защото това оръжие дявола ще го насочи срещу децата му, срещу близките му. И ние те молиме да погледнат съвсем сериозно нашите братя българи, да очистят домовете си и също така от богохулна еретическа и сатанинска литература, която оскърбява нашия народ. Ние те молиме плана за Израел да се изпълни. Амин. А този план е записан в пророчествата. И там е записано, Йерусалим ще стане тежък камък и всеки, който се опите да го повдигне, ще се изкиляви. И ние видяхме как се изкиляви Йордания, как се изкиляви Египет, как се изкиляват и други, които нападат на Израел. Подготвят се и по-големи държави, които също ще се изкиляват. И ние те молим да пазиш Израел като зеницата на окото си, както си обещал в пророчествата. Да се изпълни това, което е записано. Израел ще бъде светило, а околните народи слама. И нека да се изпълни Твоя план за Израел. Молим те за поканието на Дин, Илиан, Елена, Мартин, Илко, още един път Лиляна, семейство Митеви, Спасови и Попови, за Александър и Яна, успешно взимане на изпитите и в работата им за нов дам и защита срещу магьосници. Също те молим и за всички студенти и ученици, на които им предстоят изпити. Господи, благослови ги, помилвай ги, дай мир, когато застават на изпит и им помагай. Молим те за Мария и Игор, израстване във вярата и изцеление от всяка болест и от всяка немощ. Молим те за сестра Криси, за съвършено освобождаване и очистване от всяко демонично нападение. Молим те за сестра Александра, за пълно и съвършено изцеление. Молим те, Господи, за сестра, избягва ми се на Снежана, как беше име? Анелия. Анелия. Молим те за сестра Анелия, Господи, освободи от всяко притеснение и смущение. Молим те за Йоан, съвършено изцеление на това момче. Молим те за други деца, изцеление. Молим те за Любомила, съвършено изцеление от всяка болест и от всяко притеснение. Господи, молим те за сестра Розалия. Голям е кръста и Господи, тежък е кръста, но те молим и за бърза помощ. Милост за брат Ради и за брат му и за майка му, сестра Иванка, и неговия кръст не е лесен. Боже, помагай му. Милост за Йоана и за нейния син Кирил. Милост за брат Иван. Помогни му да си намери нова квартира. Милост за брат Тодор и дъщеря му в Испания. Милост за брат Кирил и семейството му. Милост за брат Владимир, за брат Кирил, брат му. Господи, ето чухме едно свидетелство за освобождаване от духа на хазарта. Молим ти, Кирил, да бъде развързан и освободен. Милост за сестра Мария, освободи я, Господи. И чуй молитвата й за нейния син Яков, да си намери съпруга, да се успокои. Милост за брат Явор и семейството му, за децата му, Господи, за сестра Радка. Милост за сестра Теменушка, за нейния съпруг, да повярва, благодарим ти, че ти го освободи. Милост, Господи, нема я тук сестра Цецка, но те молим и за целия този дом. Амин. За Васил, за Иво, за Антоанет, за Цветелина, за двете им дечица.
Господи, ето, Антоанет имал откровение, че срещу този дом се правят турско-цигански магии, за да бъде съсипан. Но ние знаем, че ти си мощен и силен да ги защитиш и да ги опазиш и магиите да се върнат на главите на магиосниците, да се забият телата им, за да спасат душите им. Дома на сестра Цветанка да бъде защитен и опазен. Молиме те за тия брата и сестри, които са в чужбина, които ни слушат по целия свят, там където са, помилвай ги, благослови ги и цари ги, смири си за тях. Милост Господи, сега мини от глава на глава и премахвай Душе святи, главоболя, и царавай очи, и царавай уши, и царавай сърца, и царавай панкреаси, и царавай бели дробове, и царавай черни дробове, и царавай кости, стави, жили, кожи, и царавай кожни заболявания. Тук имаше някаква бележка за туморни образования, кожни туморни образования, стопявай ги, унищожавай ги, Господи. Молиме те и царавай генитали, простати, молиме те за Илия, бащата на брат Веско, и цари простата му жлеза, и цари във реците му, да се възстанови народ, напълно и лекарите да се чудят за промяната. Молиме те и царавай, Господи, освобождавай от демонични нападения и царявай от паникатаки, тия, които са атакувани от духове на страх. Молиме те, Господи, за брат Димчо да го и цариш, да го опазиш от неговите колеги, врагове, които са разтръхнали, когато чуят един човек, че християнин, са готови да го смачкат, но това е духа на антихриста, който е в тях и той мрази и ненавижда християните, да го бронираш и да го опазиш от всяко зло и да благослови целият му дом и род. Господи, смири се за Красимира, помилвай я, молиме те за сестра Мария. Те са некъде на почивка, бъди с тях. Молиме те за всички наши родственици. Господи, днес е задушница Православната църква. Ние те молим, каквото наши роднини са ни съгрешили, ние от сърце им прощаваме. И те молим ти да им простиш, да ги помилваш и да ги пазиш в небето. Ние се надяваме, че когато преминеме, ще се срещнем с нашите бащи, майки, роднини, защото те не са мъртви, а са живи при Тебе. Слава да бъде на името Ти. Пази с нас, ръководи ни, пази домовете ни, пази страната ни от природни бедствия, пази България от катастрофални земетресения, торнади, бури, градушки. Господи, спри градушките над България. Не заслужаваме, но по милост просиме, спри градушките, спри наводненията. Молим те за управниците, Господи, не могат да се разберат, едни други се обвиняват в лъжи. Ние те молим, Господи, да разкриеш истинските, истината. Тия, които лъжат, да ги разкриеш. Тия, които говорят истината, издигай ги. Тия, които обичат народа, издигай ги. Тия, които грабят, разкривай ги и изобличавай. Нека да усетят Твоята пряка намеса в управлението на България. Слава да бъде на името. Алилуя! Благодарим и Ти, Господи. Отново те молим и при това безумие в Украина. Да не се избиват, Господи, ето там 12-15, не знам колко църкви са разрушени, убити са монаси, убити са свещеници, това не е Твоята воля и затова те молим и спри това безумие. Благослови и помилвай
пастирите, благовестителите, разпространителите на благовестието, на Библия и на Евангелие, тие, които печатат и разпространяват Библия и Евангелие всред народа ни, пази ги, помагай, употребявай ги на всяко място. Молим и те, благослови свещениците, владиците, митрополитите, патриарха и цари, крака му Господи, молим и те и за папа Франциски, цари и неговия крак, и той човек, и цари краката им, Господи. Ето те са слуги на слугите на Христа и на народа. Моля те да ги пазиш и да им помагаш. Слава да бъде на името ти. И сега всички заедно желаем да ти се помолим с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни провежда в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Всесъжител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, един осъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи от ясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви и царството му ще има край. И Дух Святаго, Господа животворящия, който от Отца изхожда, когото се покланяме и го славиме, на рамо с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, селеска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за окрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, издигам пред Теб тези дрехи, които символизират телата на болните и Те молим да ги помил, да ги осветиш. Освети и човеците, които ще приемат тези осветени дрехи, да ги приемат с благодарни сърца и когато бъдат поставени върху телата им. В името на Отца и Сина и Светия Дух заповядвам на всички болестни, зли и нечисти духове да напуснат телата им, амин, да напуснат душите им, амин, да напуснат духовете им, амин, да напуснат домовете им, амин, да напуснат родовете им, амин, и да отидат там, където Бог е определил място за тях и Господ да се възцари в техния живот. Амин. Хайде, брат Христо. Добре.
когато започва за нас, може помилвай, прости, благослови и духа вълни на благодат. Когато спомена там за план, аз така ми даде този стих, не знам точно къде съм на Еремия, ще го намеря сега, който казва, аз зная мислите, в другия правил казва, намеренията за вас, които мисля за вас, мисли за добро, не за зло, да ви дам бъднина и надежда. За България. Або, аз знам. Аз така по памет го написах, аз ще го видя точно как е, ще го пиша. За България, непрестанно се молех, това е в Солунци. Да? За България, която споява там, така, да? Непрестанно се молете. Така непрестанно е, се молете за България, за да бъде добре на България. Молете се. Когато спомена там за управниците, за грабителите, да ги разкрива и пак дойде благодат, значи и за тях трябва да се молим. За Украина, за вие в Украина, пак благодаря. Ако не стигнат за някой следващия път, да, то не се е в Бога. Искам да прославя Бога, защото тук се споменават примери за атакувани брати и сестри от магиосници и от разни други такива. В моята служба 28 години бях тормозен от една жена, която се чудеше по какъв начин, понеже казваше, че е християнка, ама беше член на БКП. И непрекъснато ме тормозеше и правеше какво ли не, да ме съсипе, но не можа, защото я пенсионираха. И продължи още 6 месеца, но накрая агонията свърши. И съм ето пред вас, жив и здрав, Бог ме крепеше. И фактически аз накрая казах на моите колеги, че тази жена е била като ваксина, подобно на ваксина за COVID срещу мене, т.е. срещу моето търпение. Да види дали ще може да ме извади, защото мига, в който аз влизах в стаята, тя повторяваше буквално, защото явно сатанинският дух я бореше. Благодаря на Бога, че ме освободи. Така, когато се моли, че Божия дух изпрати Святия дух на земята, кацна самолет Конкорд. Така, за Божия план за Израел има едно слово, което казва, че Израел ще бъде възстановен такъв какъвто си беше, но в усилно време. За хората, които се молихме, споменати по имена, за всеки един лети изтребител. Значи молитвите се чуват. Когато сте затруднени и умъчнени и съсипани и без така отчаяни, ами аз практикувам и казвам помощ, Господи. И като кажа помощ, целия на страху. Вероятно Бог изпраща Святия Дух да помогне. За, както казва брат Христо, молете се за България. Да, трябва да се молиме за България, за всичко. Молете се и за COVID-19, защото той е още власт, въпреки всичко. И да не дойде есента, защото ни плашат с нова вълна. Също има маймунска шарка, не знам това, шарка, хепатит и други неща. Това са бесове. За съжаление. За семейството на сестра Цецка, значи виждам един млад леопард се разхожда. И когато се моли за дрехите, виждам един слънчоглед, който се е насочил към небето. Това е. Слънчогледа е мъдро растение. Винаги гледа към слънце. Така, стигнаха ли книгите? Не. Петре, имаше последно, когато се моли за това, не бях да го разчета. Да? За патриарха ни и за папата, като се моли за тях, пак да е благодат. Благодат. Ами трябва да се молим и за всички човеци. За всички човеци. Католици, протестанти, православни, те са наши братя и сестри.
вие ще видите там в тази книга записано, че много често ревностни християни, най-ревностните от различни деноминации, православни, католици и протестанти, се превръщат в мразещи християни. Хора, които мразят останалите, и това никак не е угодно на Бог. Не може християнина да мрази брат си и сестра си за това, че се е родил в друго. Може ли да мразим едно дете, че се е родило в католическо семейство? И то там се е родило, то ще бъде католик. Друго се е родило в евангелско семейство, ами трябва да го мрази, защото не е православен. Трето се е родило в православно семейство, баща му, майка му православни. И ще го обичаме и него. И той е християнин. Също той е за отделните нации. Не можем да мразим хората за това, че са бели, черни или не знам какви, или червени, или каквито и да са. Така завършваме, нали? И сега, благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. В град София. Амин. Цяла България. Амин. И в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин.